Второ, ето го мазето. Тук спи някой циганин. Тук карти. Вижте ги вземи. Те кой не ги знам, де не бачкат. По вашия телефон не бачкат. Не знам на кой е това място. Значи някой може да... Чай да съм кой. Ей, чакайте ме. Тук спи някой кошар. Сигурно, секретно, нека... Де, Янко спри, чакай ме, брат. Ела Габи да видиш това тук, моля те. Ела да и покажем само другата става, молявам те. Айде. Тук се Така. къпе то, който седи тук. Кой дойде? Кой дойде? Това беше нашето приключение. При мангалите видяхте стаята. И това беше просто уникално. На свобода сме! Ние сме на свобода! Ето ги нашите луди хора. Гледаш, целият квартал. И колонки. Те не бачкат, брат. Бебе, преди година Яни, кажи къде влезнахме в парка. Някой кара? Къде отихме?